Здравейте, това са темите, коментарното предаване на телевизия Европа. В началото акцентите и гостите за днес. Доходи и социални мерки по време на криза. Възможно ли е да има втора вълна от безработни заради кризата с коронавируса? Гостува бившият социален министър Иван Нейков. Във втората част на предаването. Световната икономика като заложник на коронавируса. Как бизнесът реагира на кризата и доколко успешен е моделът на държавата за връщане в икономиката? В студиото икономиста Радослав Пашов. Социалните мерки по време на криза и нивото на безработицата, това са едни от ключовите фактори за справяне с последствията в икономиката заради епидемията от коронавируса. Гледната точка по тях днес в темите е на господин Иван Нейков, директор на Балканския институт по труда и социалната политика и бивш социален министър. Здравейте! Здравейте! Господин Нейков, ако трябва да обобщим с няколко думи, със здравното предизвикателство на COVID-19 се справихме и казваме до тук добре. Какво следва обаче от тук нататък? Ако говорим за социалната сфера. За социалната сфера, разбира се. Да. Там нещата, уви, няма да преминат толкова бързо, да речем, колкото е медицинската страна на кризата. Тук лесно можеш да изчислиш толкова болни, толкова здравели, толкова си заминали. Докато в социалната сфера ефекта ще бъде много по-отложен във времето. И в момента Социалното министерство, общо взето малко тихо, малко без много дандания, успява да се справи с много разнопосочни задачи. Да речем, рязко се увеличи броя на хората, които получават така наречената патронажна подкрепа, т.е. подкрепа вкъщи, хранене, социален контакт, почистване на дома. Увеличава се възможността на така наречената програма за безработни гледат деца, т.е. детегледачки. Т.е. това са добри неща, които Министерство извади от архива си като проверени програми и ги пусна и те работят. Но в същото време онова, което най-много притеснява не само социалната сфера, а въобще и бизнеса, това е какво става с заетостта, какво става с на пазара на труда, на пазара на труда, защото в крайна сметка ще има социални услуги, ако има икономика. Нали? Само да припомним какво беше в началото на годината. Ние се хвалихме, че бяхме стигнали 4%. Да, една беше здравословна безработица, както беше, се казва. Имахме на седмо място по най-ниска безработица в целия Европейския съюз бяхме. И ако се върнем, използвайки вашия пример, февруари месец 22 000 ново регистрирани безработни. Март месец 28 000, април 88 000. За май още не са, данните не са излезнали, но ако сравним дневно регистрираните в средата на април, бяха някъде около 1200-1500 души на ден. В средата на май Министерството на труда обяви средно дневно 3000 души на ден се регистрираха някъде около 10-12 май. Тоест тези фирми, които са успяли да задържат месец-два, сега вече нямат и тези средства. Очакванията са, базират по-скоро и прогнозите и на законодателство. Законодателство задължава, ако един работодател ще съкращава повече от 10% от състава си, той ще прави така наречените масови уволнения, масови съкращения. Той спазва едни задължителни срокове, които са няколко, но най-дългият е 45 дена. Което означава, че ето сега втората половина на май някъде би трябвало, ако не си е променил намеренията работодателя, вече му изтичат 45 дена и сега ще видим някъде, всъщност ще се види в средата или първата 10-дневка на юни, ще се видят резултатите за май. И тогава вече ще разберем дали мярката 60-40 наистина успя да потуши пика на безработицата или по-скоро тя само чисто
правно или чисто формално доведе до това, че тези хора, които получават помощ, те не работят, помощ по 60-40 мерката, те не работят, ама ние не ги водим безработни, просто защото няма нужда от регистрацията им. Това ще се разбере някъде в средата на юни, за май, но това, как да кажа, тепърва ще видим отложения ефект във времето, защото нашата икономика има два много, много важни индикатора за нея, които трябва да ги отчитаме през сегашната ситуация. Един индикатор е, че близо 70, може би в някои случаи над 70% от цялата ни външна търговия е с Европейския съюз. И другия индикатор, че 92-93% от всички български фирми са микропредприятия с по-малко от 9 души. И сега, ако се окаже, че бизнесът с Италия, една от държавите, с които е в топ-5 в търговията с България. На второ място е след Германия, да. Точно. Ако проблемите с Испания, ако, нали, с други европейски страни, с които имаме непрекъснати икономически връзки, ако те бавно се възстановяват връзките, защото бавно се възстановява италианската индустрия, тогава ще имаме много сериозен проблем. Искате да кажете, че може да имаме повторен пик на безработица? Това не може да, най-малкото не може да се изключи. А другия голям проблем с микропредприятията е, че те са много гъвкави, много жизнени, могат за 24 часа да промени продукцията, която произвежда, ако трябва, но те нямат никакъв ресурс да издържат. Оборотни средства нямат. Те повече от 2 месеца, ако ги държиш в тази ситуация, в която са сега, те просто приключват. И едва ли някой ще се възстановят. Това е най-големия риск в момента пред пазара на труда. Дали веригите на внос и износ ще възстановят бързо и второ, ще можем ли да помогнем да спасим микропредприятията в България, защото те ще генерират и този втори пик на безработицата. Днес на първо четене бе прият законопроекта за промени в закона за данък добавена стойност за ресторантьори и книгоиздатели. Какви ще са ефектите от тази промяна според вас? Защото го представят като подкрепа за бизнеса, тъй като всички знаем, че ресторантите бяха затворени от раз. От днес за утре. И 2 месеца и половина не работиха. Значи, искам да коментирам вашия въпрос не от гледна точка на данъчното законодателство, а по-скоро като човек, който много години е изкушен от социалната сфера. Първият ефект, който очаквам, е разочарование. Разочарование в много хора. Много хора, когато им кажеш намалявам данъка, все едно им казваш намалявам цените. Тоест, аз утре като отида в ресторанта, кебабчето ще е по-евтино или там пържолата, шкембе чорбата и на мен ще ми е по-добре, защото аз ще пазарувам повече. Всъщност, честно казано, дори в световната практика няма такава логика. Намаляването на данък, добавена стойност, в много малки случаи, за да не кажа въобще, няма да се отрази на цените. Тоест, затова казвам, първото, което ще се преживее, е разочарованието. Второто, което ще се преживее сигурно, а то вече тръгна, няма какво да се преживява, вълната се дигна, е от различни места да започне искане, дайте и на нас тази мярка, доведете ни, в резултат на което вече социалната сфера има право да наостри уши, защото всъщност намаляването на постъпленията в републиканския бюджет означава по-малко пари за социална политика. Ние всъщност така и за толкова много години не си дадахме отговор на въпроса какво искаме? Повече държава или по-малко държава? Ако искаме повече държава, за да има повече социална политика, социални услуги, за да има по-голяма подкрепа на нуждаещите се, това не може да стане с по-малко данъци. Има директна пряка връзка. Всички искаме шведския модел, ама ние искаме шведските данъци, а шведските данъци са 60% върху доходите, а не 10%. Така че
ние трябва да имаме отговор на въпроса, като намаляваме така данъка, утре, като ще трябва да помагаме на нуждаещите се, откъде ще вземем парите? Аз мога да ви допълня с една крилата фраза на Станислав Стратиев за българската мечта, знаете ли? Българската мечта е шведска маса с столове. Да. Нещо подобно. А да, нищо против шведския модел нямам, но той има цена. И цената е много висока данъчна ставка, за да може да се осигури ресурса. Ако ние сега, без значение с какви аргументи, намаляваме приходите в бюджета, ние намаляваме ресурса, с който ще правим социална политика. И тук идва следващия много важен въпрос. Ще издържат ли социалните системи при тази по-ниска събираемост? Първо, защото има по-ниска икономическа активност заради кризата. Второ, за намалените данъци, тъй като не знаем дали и други сфери няма да поискат. Защото, както казахте вие, като се отвори тази кутия на Пандора, вече станала нарицателно, като намаляваме ДДС-то, защо не е за детските храни, защо не е за лекарствата и оттам насетне вече за всичко останало. Хляба, киселото мляко, сиренето и какво ли не. Аз мисля, че дори авторите на тая идея за неаргументирано намаляване на ДДС, дори те са оплашени малко от идеята си, се стои и говорят, дайте да пробваме да видим за някакъв период от време, година и нещо, и ако не стане, ще се върнем обратно. Тук искам да им кажа, че има в общественото съзнание има такива инструменти, с които веднъж като си подал пръста, ако речеш да го прибереш обратно, по-скоро ще захапят ръката до лаката. Тоест, от тая гледна точка, веднъж направена крачка в една посока в подкрепа на бизнеса, много трудно ще се върне обратно. Каквито ще ще аргументи има за това и по-добре, като не си сигурен, не прави крачката. Но на вашия въпрос, ако се върнем, нещата ще си проличат на практика до година, защото при подготовката на новия бюджет, макар че ние вече трябва да сме в бюджетна процедура от месец април за бюджет 2021, аз не знам в тази ситуация какви разчети ще направят в Министерството на финансите, за да могат да, макар че Министерството на финансите категорично против тази промяна, която се прави с ДДС, за да могат да предвидят какви пари ще отидат в социалната сфера? Както се казва, не искам да съм на тяхно място, когато ще правят прогнозите. Още повече той, няколко пъти му задаваха въпроса на господин Горанов по време, може би, на най-големия пик на кризата, някъде края на март, началото на април, дали ще бъдат увеличени пенсиите от 1 юли. Той каза, че ще бъдат увеличени. Сега обаче аз затова ви задавам този въпрос, защото бюджета на НОИ, който е най-големия в цялата държава, освен предвидените пари за пенсиите, вътре има и вече непредвидени разходи за болнични и за безработица. Аз мисля, че 2020-та няма да бъде проблемна от гледна точка на финансовата стабилност на, и на Националния осигурителен институт, и на въобще всички, и на системата за социално подпомагане. Проблемите ще са в 2021-та, защото ние сега всъщност имаме механизми, има разчети. Да, икономиката изпадна в много тежка ситуация и вероятно ще се намалят постъпленията. Зато и явно в главите на управляващите стои въпроса, дали ама имаме шанса за кредити и ще закърпим дупката. Хубаво, ние за 2020 ще закърпим, ама в 2021 ще трябва и кредити да връщаме и да отговаряме на потребности на социалната сфера. И тогава всъщност ще се видим кой е прав. Премиера или министъра на финансите. Защото не съм му фен на министър Горанов, но мисля, че в случая е много прав да рита и да не приема това предложение е така взето от въздуха и пляснато някъде. От друга страна обаче всички казват, добре да, но ние дори да предприемем каквито и да е мерки. Вие сам го казахте, нашата икономика е отворена и свързана с европейската и световната. Ние сме зависими от тази икономическа активност в Европа и по света. Каквото и да правим ние, каквото и предложение да постъпи от централната власт, ако няма икономическо развиждане навън, ние не можем да постигнем онова, което искахме, да кажем като данни за ръст на икономиката в началото на 2020. Аз зато и споменах, че
от двата риска. Единият е този как Европа ще се възстановява, защото тя е локомотива, който или като спре и ние ще спрем с нея, или ще натегли напред. Това е уникална ситуация. Не сме имали, за да може да използваме натрупан опит, не сме имали подобен модел на спиране на икономиката, нито голямата депресия, нито кризите след войните, нито финансовите кризи, няколкото, които преживяхме, никое не е като тази. Икономиката има капацитета, само че човешкият фактор, като част от икономиката, му казваме go home, стой си вкъщи, заключихме го и затова не знаем как всъщност ще върви самото възстановяване. При всички положения има икономически загуби, което означава намалени доходи на хората, което означава намалено потребление. Един от големите двигатели на българския икономически растеж последните няколко години беше вътрешното потребление. Сега вътрешно потребление при тая ситуация с спрени предприятия, при всички положения ще спадне, което ще даде отражение и въобще на цялата икономика. Затова и всеки от експертите в момента рискува, правейки прогнозите, защото много ни се иска на всички да има много бързо възстановяване на икономиката, много бързо достигане на нивата на производство, които имаше преди кризата. Само че този свят стана едно голямо село и това, че Китай обяви, че няма да има икономически растеж, може да засегне и икономиката и в най-малкото българско предприятие по някакъв начин. Да, благодаря ви за този разговор, за тези коментари, които все още са, как да кажем, не съвсем окончателни. Ще знаем, може би след средата на годината по ясни данни как ще се развие държавата до края на 2020 и през следващата 2021 година. Господин Иван Нейков, гост в първата част на темите. Ето какво може да видите и чуете във втората част на предаването. Световната икономика като заложник на коронавируса. Как бизнесът реагира на кризата и доколко успешен е моделът на държавата за връщане в икономиката? В студиото икономиста Радослав Пашов.